Преди да започна този клип, да, знам. Знам, че канала ми се казва Bulgarian Mapper. И имам сигурно само около 10 мапинг клипа от 47 в канала ми. Може, че си качвам потискан, това си е моят канал, чуш ли ме кучка? И да, в принцип не правя такива видеа, защото мисля, че са малумни. Обаче доста хора ги харесват. И пък и го правя, защото за първ път получавам предложение от фен какъв клип да направя. Така че се възползвам от момента, защото и без това... имам 3 и 4 епизода на Alternative History в България. Не мързи да ги завърша, така че докато ги правя, ще направя някакъв допълнителен клип там да има. И това е от човека от Mordecai.bg. Получи този коментар преди 7 минути, така че го правя сравнително бързо, защото не знам, че хората толкова се кефят на реакция, обаче окей. Искам само така, заклевам се. За първи път го пускам този клип, така че окей, всяко някакъв мазен трол, ще съм убия. Чай, спи. Suicide Mouse. What the f... Ама да не е нещо страшно, защото заглавието по това така ми звучи. What the fuck? Окей, това малко сляскащо. Не ми харесва. Достатъчно интернет за днес.